и хора пред клип сега ще си сменим името в YouTube. Разни Fortnite неща. Това. Сега. Хора, променявам си пред вас името. Надявам се да не ме обърквате, хора. Картинката за сега няма да си я променявам. Може ли да ме посъветвате как да си направя името? Нямам си на представа, хора. Не знам как ще ме разпознаете, но моля ви се, дейте. Сега генгста ли да заказвам? Снайперист в Fortnite. Добре, Fortnite е английско. Ще напиша Fortnite на български. Къде е надобре? И кратко. Снайперист. Рис някак странно звучи. Хора, я да я вярват. Рис по... Те ми харесва да си го напиша така. По... Night. И ето, хора, променявам си го. Ще го спра за малко. Алекс, тук какво пише? Алекс, тук какво пише? Снайперист по Fortnite. Искаш направя на бомба. Искаш направя на бомба, добре. Не, хора. Хора, ще ме извините, че не пуснах видеото и ще ме извините, че премахнах името. Ще се напиша добър снайперист. Снайперист по Fortnite, де. Се напиша. Айде, ще го напиша.
Те ми харесва. Найт, къде? Снайперист по Fortnite. Я ще го спра за малко този път. Обещавам, няма да избревахвам името. Ей, сега идвам. Ето, 3 и 2, но. Пуска ми се името. Пусна ми се. Това знам, че беше най-глупавата идея, ама като разберете, че искам това видео ако събере гледания от моите последователи, ще... Аз не знам кои са последователите ми. Мога ли да... Това са ми всичките видеа, хора. Ако това видео събере гледания, ще направя и друга картинка. Ще направя видео, де си променявам картинката. Ви казвам. И ще направя видео как си променявам картинката. И ще бъде много яко. Какво? Ще го направя, ама трябва да има... Сега ще си вия под шортовете. Последовател. О, превключване на профила. Бягай, бе. Няма да си изтрия това. Сега... Ето ми го казвам. Сега... Ясно, че ми е последовател. Тук ще си пусна това звука да чуете. Това е Мартин. Хора. I always wanted a brother. I always wanted a brother just like you. And I always wanted a brother. Здравейте, хора, не ще играем. Пайнер Студио и Теди Александрова ви желаят весела Коледа и щастлива Нова година! И пак ти замири се тази зима. На мел мак те карам, взимай каквото има. Чух някакъв друг майски звук. Весела Коледа, мръсно животно.
Хора, това видео е през 2024. Много хора са го гледали това видео. 357. Я да я Весела Коледа, мръс. покавания. Mr. Lava Lava. Woo! Mr. Lava Lava. Sexy undercover. Мали 500 гледания, мали. DJ Sete, tem energia contagiante. Esse é DJ Sete, И тук 500. А той имам ли го? И хора си явяваме да видим дали този скин го имам, защото не го помня. Brawl Stars. Така. Оп. Ще спряхме звука. О, нещо стана бъкаса. Бъкаса малко. Мисля, че го нямам този скин. Не знам как съм го направил, хора. Аз нямам хора на вдигнати на буквално 11. Нямам и един. Тук ще изиграем една футболна игра с Мортис. 22. Малко разлика да има. О, тук всичките са Мортиси. О, не. Да, тук всичките сме Мортиси. Аз с Мортис отдавна не съм играл футбол. Thank you. Благодаря. Мали! Имаше много малко да вкарам хора. Тук на футбол не съм играл от 5 години. Оп, оп. Аре бе, Мортис, браво бе, Филипс. Thank you. А където? Виктори. Ето една игра на това. И рече от мен. И до другото клипче, дами и господа. Се надявам до тогава да съм събрал 50 последователя. Така. За малко ще го спра. И хора, връщам се. И я дай да вия нещо. Хора, аз буквално съм забравил какво става в тази игра. What? The то скин, то е герой,
скин, не знам. Да, герой. Това е на мат скин. Хора, аре, че от мене другото клипче. И аре.